Искам да печеля по 6000 лева на ден в София, в София. Абе, Маоицо Романе, со 110 човека работи си. Ай, е бари фирма, ади бари София. Баре моме, ка и герен. Оја шајцо, ай, ме прави за емитко са. Една пара, бати битко. Също, за видео Миро. Я же база, ай, свадо, риги, гранина, мама. И от тетка на бара. За сада си компания. А гая не от капия, бапене. Еди доса, е балюса, е тониса. Ай, е бекуса. Ай, му право, митко, но малин. Е сватеса, и соса. Айде бе Ицо, Марвалея. Айде бе Прама, Сазимос. Со 110 човека работи си. Ади бари София, нали 55 семейства. Като ги смятаме со 110 човека. Почти колко сме тука. За най-добрия шеф, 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 за Ицо. Ай, ми прави егина, мама, мама, мама. А сега, прави, искам да направиш на девенски кечек за цялата компания. Айде, Басир! Ето ва е! За Видео Миро, най-добрия! За цялата компания! Още пари пристигат от Бате Митко, човека с голямото сърце! Хо, хо! За цялата компания! За цялата компания! За цялата компания! Хайде, хайде! Чака, чука, яла, тука! Чака, чука, яла, тука! Шот! И продължаваме, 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 продължаваме! Само! Значи е сватеска луди. А он се пуси. Ей, Цонско, алуди, а, о, смица. Ако има някой да се покаже, да дойде на старта. Кай гачи педо и сватуря, а де ао смица. И жара за София, е бари му бе, леле те гене тая. Ади грите, и бас, и бас, и бас, и гене. Тая фирма Барбари, ой си фирма Софиско. Абена сватуря, Романе, Чабане. Баре мове кинена. Право на компанията.